Може ли още една бира? Благодаря. Го, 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 го! Още една бира, ако ли не заминаваш. Чули му? Да, взимайте колкото ракия искате, да, взимайте, да, безплатно е. Така и си помислих. Да, няма повече ръки и шушонка не остане. Айде, отивам да карам колата ми и да се прибирам. Ох, гърба ми пече, ще се става сутринта. Айде сега тук да караме моята кола. Чакай, че тук даже мухи забравя. Айде, почваме. Почваме да караме нашата кола. И колко обичам да карам кола, след като съм бил. Да. Какво стана, бе? Пак съм в барчето. Ми дай да пия още една чаша биро. Де, тая фалшива пасия. Видео! Лудия, дай ми една истинска. Заповядай. Що ми фърляш ракията, луд? Ракията... Утре ще се върна. И не забравя да ми върнеш да карам кола. Бе, какво става с колата ми, бе? Ана, майка, аз съм пил бира. Бе, какво ми, ако сте и да умра, аз хода...